трябва да знаете, че тая пътечка тук е доста стръмна. Може да изглежда право, обаче наклона е страшен. Малко става. Има хора вътре, ще влезем после. Или поне ще пробвам.
камерите са потрошени, където бяха сложени миналата година. Нещо чудно. И връщаме се при дупката. Да. Ага, ясно. Имаш какво фенер ли? Ами, може да скажеш, да. Колко е там? Един метър и половина има. Има. Има къде да стъпваш? Има. Ама няма да е лесно. Опа. Няма да стъпваш много по-една. Опа. Не да секи. Предполагам, че това е вратата за... за нагоре. Жалко. Ей, доживях да пиза тук.
Holy fuck. Ако нямам фенерче, тук е абсолютен мрак. Няма звук, няма и светлинка. Не знам това къде отива. Обаче не мисля за сега да ходя. Няма да ми спрете вход. Здравейте! Yeah.
Здравейте. Знаете ли какво? Забравяй си статила. Ей, сега да. Благодаря. Just be careful. Again, okay. One more. Come on, Izzy. Surprise, sister. Ти бъде. Колко съм се оплеснал. Това място. Тя ми дай разузнаваме още. Следва се включвам пак. После ще правя снимки. Thank you.
Тук съм. Как стигна е мой? През дупката и отдолу по мазите. Всяки катакомби. Да, обаче без фенерче няма, няма видимост. Ами да, има и още хора и си маткали за някаква слаба. Без майдапа. Да. Иначе... Да. Да, но е много готино. Ами да, в момента е затворена вратата. Да. Да, метална врата, доста дебела, обаче много е малка дупката и трудно се влиза. Не, не съм пробвал. И тая врата няма да вляза, няма да се събера. Ама тук нагоре със стъпала, не е със стъпала? Със стъпала, да. Излиза се чак горе на върха. Върх шипка се вижда и там в далечината. Thank you.
Здравейте! You need the flashlight. We need the flashlight? Yeah. Alright, we have some phone. It's quite dark in there.